време. Както вече видяхте, се запознахте с колата, това не е стандартен автомобил по разбиранията за тип карусерия. Идеята е да се създаде автомобил, който може да отговаря на все повече изисквания на все повече клиенти, с разнообразни изисквания, да може да съчетава в себе си няколко форми, съответно с техните предимства, чисто функционални, както е формето, или с статуса, който придава човек един седан от D-сегмент. Затова пред нас вече има един нов автомобил, който спокойно може да кажем, че има своето място в този сегмент. По определение, всеки различно го класифицира, но за нас това си е, да кажем, един подсегмент Citroen C5X за мен лично. Автомобилите естествено продължава концепцията за дизайнерската концепция за V-образния подпис, вдъхновен от Experience концепта, който слезе пред няколко години, макар и не в повдигнат вариант. С привлекателен, солиден дизайн, с големи колела, които го открояват и препращат към сегмент SUV, подсегмент. С личността на комби, с голяма квартал порт, с широк отвор, сравнително голям багажник, дори във версия хибрид. И най-вече добрата аеродинамичност и предпоставка за комфорт при дълго пътуване. Елегантността на седан, динамика на комби, модерно излъчване на SUV. Това е новото превъплъщение, както във всеки един сегашен модел забелязвате, преди това C4, дори C3 някога го приличават малко SUV. Дизайнерският обхват познат вече, с V-образните светлини фокуси и отпред и отзад. Уникален стил, който не може да се разпознава за всяко едно време, независимо дали отпред и отзад. Авангардна форма на каруселите, това го забелязваме с достатъчно големи размери като дължина, междуосие, които предлагат едно от най-добрите пространства вътре в купето за пътниците. Аз бих казал, че с прилични размери в сегмент има и по-дълги или по-къси коли. Но основно търсения ефект това е вътрешен комфорт и пространство за хора. Като гама предлагаме 6 цвята на карусерията. Синият цвят е нов за нас и зеления. То се води синьо, сиво амазонит. Другите са познатите бяло сиво, светло сиво, тъмно сиво, черно и комбинация с черен покрив, както някои ги виждате навън. С този подход Citroen иска да още веднъж да подчертая, затова искам да припомня и аз тяхната програма Citroen Advanced Comfort. Комфорта като подопределение във всяко едно отношение, не само комфорт на седене, комфорт на возене, самия уют, който създава автомобила като усещане, като пребиваване в него, комфорт по отношение на лекота на използване на функциите, с само полезна информация, да няма излишно натоварващи данни или информации, лекота на управление, интуитивни системи, т.е. всеки един аспект комфорта да бъде възможно на най-високо ниво. В интериора това се познава дори визуално, с формите, които са избрани, за да внушават още по-голямо пространство и хоризонталното табло, което е наблено вече за всеки един Citroen, или централното конзола, като формулени изборни материали. Седалките, това, което прави впечатление, дори само при тяхното поглед, прехвърляне на поглед към тях, визуалният комфорт
който се постига с този дизайн на сглавнички, с няколко типа пяна, с по-плътна, за да може да поема натоварването да разпределя по-комфортно. Позицията на седене да бъде по-добре, да бъде максимален комфорт пак като постижение. И настройките, които се предлагат в всяко едно отношение, като наклон, глобално, с функции масаж и отопление и вентилация. Водното табло. Места за съхранение на вещи, щедри пространства. Всичко това нещо е с идеята за улесняване на живота на борда и пълен релакс. По отношение на практичността, тук може да направим препратка вече към комби вариантите на пазара, без да страда функционалността. Улесняване на отварянето с възможност да се сгънат седалките от вътрешната страна, врата, която се управлява и се отваря с едно движение на крака, и багажник, който е от... Пак се сещам, че има рекордни постижения, но те не са необходими според нас. 545 литра за 1640 за един семейен автомобил за бизнес е достатъчно. Това е просто друг път. Другите аспекти, вече говорим за e-комфорт, когато се обърнете на потребната версия. Повече светлина, съответно със стъкления покрив, това си е търсен ефект, но възможно най-много естествена светлина. Този материали подбрани по такъв начин, че да създават усещане, да се усещат като топли и щедрото пространство. Това са като основните стълбове. Гамата на тапицериите е свързани с нивата на оборудване. Първото е стандартното, което вероятно си да не го видим. Това е на базовото ниво фил. И другите, които са комбинация от синтетична кожа и плат, то вече е естествената кожа с перфорация и най-високото нормално ниво, което е с вентилация, с функция за масаж. И тук са запазили една функция от C6, която позволява на задния пътник да премества предната седалка за допълнително пространство и за краката. Това, което е вероятно срещано, при тази кола, страничните стъкла са ламинирани и предните, и задните. C5 крос-приема се предлагат, но там са само предните. Тук са и четирите странични стъкла за по-добър комфорт, даже и безопасност. Да припомня това, както и на предишните модели, покачването, което създава този комфорт, това е вече с наименованието Citroen Advanced Comfort Suspension. Ще го срещате с този израз. Специалните амортисьори, които имат хидравлични ограничители, освен на стандартните механични с пружина. По този начин самото окачване е възможно да бъде с по-меки пружини, за да може да, когато е в неутрално и празна колата, да бъде максимално комфортно, за да се винаги на максимум. Но тези амортисьори позволяват при всяко едно по-малко, т.е. малко по-голямо отклонение от това положение да се постига възможно най-гладкото забавяне и задържане на автомобила, така че да се получи този летящ ефект. Като следваща крачка, която е за сегмента, да казвам уникално, това е окачването с мотивното окачване, вече с контролиране на тези амортисьори, така че да може колата да бъде възможно най-комфортна и възможно
стабилно, управляемо, приятна за каране. Предлагат се 3 нива на настройки на окачването, които обаче са свързани с режимите на хибридната система. Тук са изписани хибрид, хибрид, електрически режим, електрик и спорт. При Hybrid Comfort на хибридната система окачването е в нормален режим. Като във всеки един момент, след това ще ви покажа, регулирането никога не се случва в реално време непрекъснато. Електрически комфортно качване, извинявайте, електрически е с нормален и спортен режим, вече съчетание с двигател, трансмисия и окачване. И време абсорбирането на вибрациите, това е стандартното окачване. При контролирането вече имате контролиране колебанията на самото купе. Не знам дали си спомняте, такава кола ние имахме, но тя беше горен сегмент, това е C6, който беше с активно качване, подобен тип. Тъй като тук не съм намерил някакви числа, примерно, това, което беше еволютивно, при тази кола по същия начин, качването се държи в възможно най-мек режим и всяко колебание се гаси в реално време, като за това нещо се служат сензори на всяко едно колело, за движението на колелото и 3 сензори за самото купе. Тук черно-бяло не се вижда много добре, но един сензор за купето отзад и за два са отпред. Факт е твърдото тяло, 3 точки са достатъчни, за да се разбере какво положение. Другото, което е като изпреварващо въздействие, да си има предвид, това са реакциите на шофьора, в смисъл не реакцията, поведението, т.е. волан, спирачки, ускоренията нива и все пак какъв режим е избран от водача. Всичко това се изчислява и купето се държи в възможно най-спокойно положение. Например, при преминаване на неравности, по този начин реагира предна-задна ос, за да няма колебание в тенгаж. Спирачките естествено, предна-задна ос по същия начин се реагира в забой лев-десен и по този начин се получава максимална ефективност. За C6 примерно се споменаваше, окачването се държи толкова меко, че да на границата на изкачване на колелото. Тоест, геометрията и характеристиките на самото колело определят колко ще е меко и там се споменаваше число от 15 Хц. Аз си го спомням, защото ми беше любопитно. Предполагам, че за тази е нещо подобно, но както знаете, когато амортисьорът не е изправен, колелото почва да трепти. Тоест колата, за да бъде максимално комфортно, това да го няма, тя трябва да е в някаква такава граница. Отношение на окачването, това бих казал за сега. Другото, което е ново за марката и за случая за модела, това ни е мултимедийната система, наречена Citroen Drive Plus. Конфигурацията на системата вече е в доста по-интуитивен тип смартфон вид, с възможност за свързаност, както и другите. Гласово разпознаване в случая вече е на естествен език, на естествен говор, но за съжаление все още няма български език. Персонализация. Не става просто за гласовото разпознаване, че системите всичките имат български език. Но гласовото разпознаване все още е там. Те работят непрекъснато между другото. Това ще има и другото, което нас не касае. Но могат да се създадат най-различни профили, да се персонализират централния екран, който да се появява. Може да се персонализира таблото на водача. Head-up дисплея ще има до него, но той ми е доста интересен също. Това се сетих. Citroen Drive Plus. Бърз достъп имате с 3 пръста, веднага излизат с питване с докосване с 3 пръста, излизат всичките приложения. Там
Може да си избирате възможно най-пряк път. Механично бутоните са за Home бутона, т.е. предишна страница, втора натискане тирата в началото. Отделен бутон имате за подпомагащата система за шофьора. Персонализацията е ясна, личен асистент, имате градени опътвания, дори с кратки клипчета. Head-up дисплея, това, което е уникалното за сегмента, може да го правите, ако причина, аз не се срещам за конкуренция с дисплей. Прожектира на челното стъкло с възможно най-разширен 20 дюймча. Корекцията създава илюзия за 4 метра поне напред проектирани данните. И съответно най-необходимата информация, която възниква, има изкачащи предупреждения от всяка една система. Те са само когато са необходими. Най-интересно, когато ползва навигацията. Предполагам сте истинно да видите как е. Естествено, всичко е с идеята за минимално натоварване. Персонализиране на този екран задача. По отношение на системите за сигурност, всичките популярни системи, които са засегнати, все пак са съобразени с концепта модел. Това е основно предназначение за дълги спокойни пътувания. Най-така за мен лично интересната и полезна система, това е Highway Driver Assistant, който освен че включва адаптивния автомат, т.е. спазва дистанция, държи лентата за движение. И сега от декември месец трябва да излезе и новото, т.е. не нова, следващата стъпка, при която ще може да се престоява само с кликането на двигача. Т.е. не е необходимо вие да сменяте лентата. Благодарение на не на стандартните сервери за заден преден ход, а с тип радар имате удължаване на тази зона за мъртвия на дървата, т.е. предупреждава по-рано. Позволява по този начин да имате и предупреждение за трафик за пешеходни велосипедисти. Отделно от това се включат и 4 HD камери. Задната камера, както дори при по-скромен вариант, тя се води Doppler Vision, т.е. 180 градуса има режим да се вижда настрани. Това също помага доста при маневри. Изключва достъп и стартиране, естествено тук вече с функции приближаване и увеличаване, т.е. няма нужда да включите началото, за да включите. Останалите системи, те са познати от другите коли, предупреждение и корекция, когато е опасно да напусне лентата на автомобила, активния круз контрол, да си дълга се помие, пак на спирачката. Разширено разпознаване, активни спирачен асистент. Всичките ни автомобили са характерен сегмент за тази система, за която наблюдава бдителността на водача чрез камерата, която следи пътната обстановка. Не само с напомняне, че трябва да спрете да почивате. Контролно претегляне. Услугите, които са засегнати, автомобила стандартно е с MyCitroen Assist. Спешните повиквания, когато с навигация имате и апдейт. On-Air 3 години е абонамента първоначално безплатно. При MyCitroen Drive Plus има възможност за free-to-move услуги, които са за Франция за момента. В момента сме в процес на сключване на договор с ALD, които са техни представители, се оказа за България.
и там предстоят според мен възможности тези услуги леко да бъдат и за нас. За сега единствено гледаме нещо като оперативен изобретение. Нещо. Това е първата стъпка. Информация в краткото реално време, това не са много неща, но това са полезните. Цени на горива и паркинги за нас все още не е засегнато. Май Citroen Play Plus, това, което е на базовото ниво, предлага безжично свързване на телефона, ако е антиталко. Това са по-подробни. Така ли, че ние искаме и съветваме всеки един наш клиент да си инсталира приложението My Citroen, защото тези неща, които се предлагат като свързани услуги, са още по-достъпни и са в вашия телефон. Полезната функция, примерно за хибридната версия, това ще отиваме после, но може да наблюдавате статуса на батерията, дали се зареждат, дистанционно управлявате зареждането и климатизирането. От телефона може да си изберете, примерно, дестинация, къде ще пътувате и да заведете да се свържете, да се зареди в автомобила, т.е. при свързване на телефона с колата при влизане, навигационната система директно започва да води. По отношение на сервизирането, например, ако има някаква кампания, която е за подобряване на безопасност, тя ще излезе в предупреждение, ще ви планира влизането на сервиза. Все пак карата ще се движение, цялата информация се вместо в реално време. Данни за трафик в реално време, това са функции на навигацията, които аз предпочитам да разгледате на място, но в зависимост от картата има възможности за 3D изображение. Това, което е свързано с и с Free to Move е за зарядните станции. Мисля, че нашите карти също трябва да имат в момента. И така, хибридната революция, малко гръмко казано, но за нас това си е малка революция в предвиждането при плагин хибридите, защото тази система позволява за 75% от клиентите цяла седмица да не чуват двигател с вътрешно време, защото те минават около 40 км. Двигател 180, синтетична скорост на хартия, която има възможност да работи самостоятелно, т.е. без да работи двигателя. Това е ERT, електрифицирана и работи съвместно с електрическия мотор, който в това съчетание се получава според мен допълнителна ефективност, защото автомобилите нямат трансмисия, както казвам. Батерията е отзад и подвоза рядно устройство, което позволява да заряди за под 2 часа батерията. До 135 км в час. Всеки един хибрид се добавя длъжен да го постига. Не се вижда, но тези параметри, които са 12,4 кВт и 100 електромотор, дават автономия от около 55 км в смесен цикъл. Естествено всичко подлежи на подобрение. Следващата версия на двигателя ще ни позволява вече към около 63 км или 70 в градски условия. Другите два двигателя, с които се предлага модела, са бензинови, 130 и 180 конски сили, автоматични трансмисии, 8 степенни. А от началото, съвместно от началото на другата година и плагин хибридна версия с 180 конски сили, за сметка на по-слабия бензинов двигател, т.е. 150 вместо 180 и може би малко по-малко батерия. По отношение на програмата Citroen Advanced Comfort, като чекаме още и абсолютно, да кажем, почти пълна тишина, благодарение на електрическия двигател. Движение с нула шум, нула емисии, вибрации, стрес и безкомпромисия, разбира се.
Притесненията на клиентите, както казах, са основно изчерпването на батерията и липсата на място и време за зареждане, което хибридния отговор, който хибрида дава това спокойствие, което и тази автономия, която не е много голяма част от клиентите така излиза и я търсят. При 75% потребители, които могат да ползват само електрическия режим, мисля, че това е основният потенциал. Допълнителните плюсове са предварителната климатизация, т.е. може да зададете климатизиране на кафето за часа на пътуване, т.е. няма нужда да едва ли нямаме нужда от, да кажа, аз лично от отопляни седалки, или от отопляни балон, като нашия шеф търсеше, защото е свикнал. Но когато ползвате тази функция, тя стартира някъде около 40 минути преди часа на тръгване и държа след това още 10. Температурата, която се стреми да постигне автомобила, е около 21 градуса, така че комфортно мисля, че е постижим. Режим брейк, както в електрическите автомобили, все пак това си е електрически автомобил, макар и с двигателно време, позволява да шофирате без да пипате, почти без да пипате педала на спирачката. По този начин имате винаги максималното налично рекупериране на кинетичната енергия. Това, което е интересно при тези автомобили, е, че задавайки маршрут на пътуване и знаейки, че имате някаква зона, която трябва задължително да минете на електричество, слава Богу, все още не е в България, имате функцията е Safe, т.е. може да зададете да се запази заряд за 10-20 км или тонна батерия. Като препоръчително винаги, когато се ползва тази хибридна система, не само този режим, да се ползва и навигационната система, защото тя преценява, първо работи в по, как да кажа, трябва да има някакво изхлябяване на батерията, за да имате примерно режим брейк, да може да подпомага и така нататък. По-пълноценно по този начин. Като личен опит мога да споделя, примерно тя пава от 96% някъде, за да може да имате рекуперацията за подпомагане да се движи на електричество. И когато стигнете дестинацията няколко километра преди нея, батерията вече е на 100%. И винаги се получава някаква комуникация и някакво такова съобразяване, което дава максимален резултат в икономия. И накрая имате и заредената батерия. Режимите на шофиране отделя ги споменах, тук пак ще ви кажа. Електрик, това е нормалният режим, при който стартира автомобила. За него трябва да имате показания над 0%. Енергийни източник, естествено, само двигателя, всичко е на 0, добротен шум, разход. Ползата, комфорт, екологично, спокойно подвижване, тип електромобил. Хибридният режим, това е, се препоръчва, естествено, тръгвате на дълъг път, знаете, че няма да минавате 50, примерно 150-200 км, тогава преминавате на хибридния режим и благодарение на навигацията автомобилът изчерпва възможно най-ефективно батерията, така че получите какъвто минимален разход. Покачването в нормален режим, ползите, компромис, функционалност, ефективност, режим комфорт, покачването в режим комфорт, а иначе системата е хибриден режим. Настройки за абсолютно комфорт. Режим спорт за тази кола, аз не го разбирам, но винаги има такова копче, защото е въпрос на един софтуер и не знам. В случая обаче, покачването, моля. Не желая да го коментираш. Свърши много работа, защо? Защо?
В смисъл такъв, че го качвам атрактивно, так гледам. Смисъл е такъв, че като си по Балканския път, нали, пред теб има доста бавни коли, от другите хибридните режими, мъжнешка колата, отколкото на спорт. И е далеч по-безопасно на спорт, на комфорт или на какво карах на хибрид, пак си изстрява. В смисъл такъв педал, когато е подолу, аз мисля, че трябва да има максимум. Не бих използвал думата изстрелва, но Относително е. Помага определено. Добре, значи при нашия трафик най-вероятно има нужда от всичките представящи клипчета и реклами и така нататък. Духа въобще е съвсем друг, може би заради това. Но спортното укачване е при този режим. Винаги има подпомагане на електрическото двигател, динамиката е по-голяма. Мислите ли беше, че този тип автомобил не е спортно преживяване, особено когато има някакви друг вътре? Това е за изправяването, не е за лекция. Не знам, аз се справих и с хибридния режим. Не знам. Тук беше по-екстремно, може би, този път. Като пътувахте, не знам. Зареждането е както на останалите с отговорката, че тук няма как да има трифазно зареждане, т.е. максимално най-бързото зареждане, което е характерно за електромобилите. Останалите са на разположение с нормален кабел, който се води режим B. Тук нарочно съм пояснил, този кабел остава с лак сега от малките промени, които ще има, 16 ампера. Другия вариант е да си поръчате този кабел, който е за wallbox, като опция. Седем часа. Се загубим нещо. Мина. Не. Индикаторите, те са това, което е характерно, но мисля, че това ще го махна. Вече най-вероятно не се вярва на този индикатор, но електрическото огледало изказва когато автомобил е на електрически режим, но то е основно за тези хора. Предварителната климатизация, по този начин пестите, т.е. запазвате относително голям пробег, програмираното отложено зареждане за различната примерно. Да ползвате нощните тарифи, функцията SE, информация за батерията и разхода, това са статистически данни малко. Може би ви приучва да карате така, че да възможно най-рядко да виждате зареждане на батерия. Приложението MyCitroen предлага тази климатизация и зареждане и информацията за зареждането на батерията. Скорост. Натъкъм напред свързана навигация на вода, заредена батерия и това е нашия хибриден отговор. Това, което е интересно, защото тези автомобили всеки знае, че са доста по-скъпи. И нашата идея е да покажем, че когато човек се купува автомобил, а не примерно телевизор, т.е. вие имате освен цена за покупка, имате доста пари, които трябва да отделите за разходите. И тук съм направил един разчет, малко естествено, без кашман, както казват, но при различен процент електрически пробег се получават числа нещо от този сорт. Гориво на месеца. Това, за да може да се сумира смешната вноска. Това е идеята. Мисълта е, че хибридният автомобил е доста по-економичен при този начин на ползване. 85% електрически, примерно за повечето хора, които основно карат в града, не е много голямо разстояние. Лизингова вноска, естествено доста по-скъпа кола, съответно за страховките. При нас данъчни облекчения няма, защото има ДВГ, не автомобилите. И накрая може да се каже, че има вариант, при който
разходи, които ще имате за един хибрид и съответния бензинов еквивалент, са горе-долу едни и същи. Стига да ползвате възможно най-много електрическата система. При частните лица, схемите, които те ползват, са малко по-неизгодни, имам предвид основно финансов риск, достатъчно стойност не е толкова голяма всеки път. Но при тях се получава също доста малка разлика в вноската и съответно разликата в начина на пътуване, на полза на шофира на този автомобил в много случаи не се измерва с пари. А това е една извадка, която се води според мен интересен, защото се завръща си примерно в D-сегмент, този сегмент, в който доста марки вече не предлагат автомобил. По-скоро класическия, който ние познаваме като създаване на рекламна версия. Клиентите, които се очаква да купят този автомобил и са имали преди това някакъв, защото има една част, за които това е малък процент на сега, това ще е първи автомобил. Както виждате тук, C-сегмент SUV се очакват около 20%. Клиентите, които шофират, които ползват комби автомобил, много рядко го сменят примерно с седан. А тук ние очакваме горе-долу равностоен процент от двата типа и около 15% с другите C подсегменти. Това е основно философията за тази кола. Просто няма как да бъде класически D-сегмент. И така, това, което е кратко обобщение, бих трябва ударната форма, свързаното с Advanced Control, покана за благосъстояние. Аз никога не съм харесал превода, но той е общия душевен, релакс, дзен комфорт. Този автомобил се активно покачване допълнително, седалките, хибридната система, съответно вътрешното пространство, светлостта, която се търси, с цялото стъкление, покрива, функционален голям багажник, самото шофиране и системите, които помагат задачи. Ако искате нещо да обсъдим с най-голямо удоволствие, иначе да си пусна за C5, тя просто да разгледаме бързо, да може да чите ли? Нали, да обясня, не? Като политиците, само да попитам. Хибрид 4 предвижда ли се за тази версия? Не. Никой не споменава такова нещо, така че мога да кажа не. За C5 Aircross, когато представяхме модел, казаха, че дела на 4x4 автомобилите в C-сегмент, C-SUV дори, непрекъснато намалява. Това говоря към 2018 година. Сега сме 22, най-вероятно са останали 5-10%. Като става този европейски пазар, никога не се съобразява с нашия индекс. А чисто електрическа? Чисто електрическа също не се говори, защото там според мен, така че не бих казал да изразява лично мнение, но този сегмент най-вероятно трябва да си има цялата платформа. Имам предвид, за да бъде по-голяма батерия. Това са автомобили за дълго пътища, за дълго пътуване, не са типични градските. Така че това си е много функционална кола. Градско, извънградско и 4 камери имат все пак. Но за сега няма никаква индикация за електрически автомобил. В смисъл не се споменава думата въобще възможността. Другата батерия са вече по 12 санти, 10 санти, тъй че няма проблем. Лице четвърката вижте електрическа, тя е същата. Точно това, че не е точно същата платформа, но другите дръчки, като Peugeot и Opel, ще имат електрически вариант, но за тях не мога да кажа нищо. Имам предвид, това е платформата EMP2, C4 и другите Corsa 208 са CMP Common Model. Тоест има някаква разлика, но технически те не обясняват за нас толкова подробно, но да кажем, че за сега не се споменава електрически автомобил в този сегмент.
Апетита и възядането. А? Апетита и възядането са 2 години, ще кажа. Значи, както се сварява жив омар. Аз занимавам с жаба, да, но занимавам се с омар. Това бавно, постепенно и неусетно. Така че там върват нещата. Това всички казват, че плагин хибрида е преход. За да може, както са показали, тези 25%, които не бихме ги спечелили, да бъдат спечелени клиенти. Средният разход как се дава на топло, когато се опитва да го изкарва? Отстранението. Ами имаше си друго. Първо трябва да се избра най-вероятно режима, в смисъл това, което се показва в нещо като трип компютър. Средния излиза, но аз в момента мисля, че не можа да го 6 и 2 беше цяло на това. Хибрид ли беше? Да, хибрид. Не знам колко километра беше. Беше ли 7? Като се зарежда редовно батерията, се кара хибридния режим, значи 3 месеца се чудиш. Ние го докарахме на 3,9. 3,9. Но е много важно да се ползва навигацията, защото има такива комуникации, която помага. Просто трябва системата, трябва да предварително информацията да се назвали. Това не е само създателност. Тоест, ако ползваш Android навигацията, нямаш... Той ще я използва, за да пази материята. В някой изкачва. Ама... Да, ако ползваш Android, това не играе. Навигацията от Android не мога да се става. Защо? Ами защото факт е, че на таблото... Що е външно, то показва само това от се телефона. показва стандартното, въпреки че бях на OS. Така е? Само на централното не е по-много. Ето може да има връзка. C5 Aircross презентацията е доста насочена към... Визуализира само, нищо повече. Не работи с... промените, Няма обратна връзка. това е обявено в автомобила, така че успяхте вече да го разгледате. Малка статистика, от 2018 това са продажбите, което е интересното, 33% са хибридни версии. Хибрида, между другото, беше малко по-късно. 50% са върховите нива на оборудване. Колата се произвежда във Франция и на Франс. Естествено, Advanced Comfort, това си е програма за проектиране на всеки изпрема 2013. Отзивите или основните отзиви на клиенти на пресата до сега са, че най-комфортният SUV C сегмент. Надявам се да може да потвърдите. Изявен дизайн и ограничен комфорт. Новите промени, които са застъпени по отношение на дизайна, но малко повече зоблените форми са отстъпили на по-ръгъстите, с което се набляга на някаква такава бъде малко по-изявен дизайна, по-характерен и главен. Във всеки едно отношение с предната част всички продукти не са били. Високата позиция на седене, това е търсения между тези автомобили, защото ние имаме високи коли. Пътният просвет като за година автомобил, това не е класическия предполагам да се сеща 20 см, не е най-ниската точка. Това е дегата, която може да преминете по височина. 360 градуса, т.е. промените са отпред, отзад, отстрани, това са новите джамата, сега ще покажа енергична предница, предна част. Светлинният показ, естествено е в новия почерк, с 3D елементи, които подчертават вниманието към детайла. Основно гледат фарове. Нарочно са леки затруднения, за да може да се получи
ефекта за по-дълга шетка, по-широка предница. Между другото, C5-ицата в момента на всичките смятат, че е много голяма кола, но като размери си е нормален автомобил. Имам предвид нормален за тези сегменти. 1,82 без огледалата. Тоест всички тези дизайнерски това тук вършат работа. Искам да върна внимание. При тази кола по същия начин се подхожда с повечето хоризонтални елементи се постига тази широчина, чисто визуално. По-модерен вид има вече, за огнените форми явно не се харесват. Трябва да има очертаване на формата с добре положени ръгове. Това са LED светлините, мигачите са отгоре, пък показателите, къси светлини и дълги. Решетката, може да обърнете внимание с допълнителна инкрустация с тези елементчета, които продължават чак до дневните светлини от самото лого. Това е нещо, което прави впечатление като интересен детайл. Също другото е функционалните изпори. Те не са само така дизайнерски елемент, са наистина аеродинамични отвори. С чертани с елементи, които са част от цветните пакети. Тоест, наредба на лайсничките и това нещо са в цвят, който може да се променя. Свързане с работно оборудване, докато синьото може да се избере. Специалната версия с бронз цвят. На сегашната кола беше така, сегашния вариант. Това е разликата с дизайнерската линия на Citroen от последната година. Протектора на бронята, това е малко спойлер, че той е също един нов елемент, който е с два цвята, или в черен лак, или в полиран алуминий. Това зависи от нивото на оборудване, с нови колела, алуминиеви джамп-лети и малко по-самоуверен дизайн, вместо за по-спокойни линии, малко по-динамичен вид. Задната част по същия начин бява малко V-образния опис, но с 3D оформени задни светлини, малко повече дълбочина. Персонализацията включва тези цветни пакети. Видяхме ли новия цвят Eclipse Blue? Черен покрив може да се комбинира с светлите цветове и тъмносиво. Това е предишния, за сравнение, предишната версия на колата. Всичко се заменя с новите пакети или на цвят. Предите на покрива вече не са част от този пакет, те са само с черен цвят. Джантите и предната решетка, което е основната промяна. 19 цолови двуцветни или черни джанти. Интериор, това, което е най-така, човек все пак винаги е контакт с него. Става доста по-изискан с малко по-дълбок черен цвят на по-тъмна гама. По същия начин се предлагат дисплея сменен с 10 инчов, свързани с навигационната система. Единствено при хибридните версии имате базовата съставка отгоре с дисплей без навигация.
Това е характерното табло за хибридната версия, пак с възможност за персонализиране. Основните версии, които този модел проект, разбира се, са с стария вариант на подредна централна екран и страничните аератори. Централната конзоля е най-така видимата промяна след дисплея. Вече се заменя досегашния лост за управление. Втори джойстик с включвателя, който е по-прибран, който е ергономичен според дизайнерите. Според мен също. Новия панел е свързан с интериора, с социалния материал. С естествено релефите съответно с шеврончета. Така, с различните режими за управление на мисията, на режима хибрид, ръчната пак на спирачката, нови седалки, High Black, което е най-комфортен вариант с перфорирана кожа, масаж и отопление, без вентилация тук. И на долната нива са вече с комбинация от синтетична кожа и плат. На базовата само с плат. Все още най-комфортни на пазара. Не сме получили индикации за достоянето на проект в това отношение. Окачването, разбира се, с тези аксесуари, с различните ограничители, съответните плюсове, по-добра абсорбция на равниците, ефектно видящо килинче. От хибрида при тази кола окачването отзад е забранено с едновременно, но тук нямаме активно окачване. Гъвкавостта, която е характерна за отиващия си клас НТВ, т.е. мини-ванове, е пренесена в тази кола. По този начин се получава, може най-гъвкави от CSUV. C4 Picasso се пренесена в тази кола. 3 индивидуални седалки, с възможно да регулираме дължина и наклон на медалката. Това е възможно най-добрата гъвкавост. Багажник, който е по този начин достига 720 литра, когато седалката се прави в това положение, а за хибрида до 600. Имате място за кабела, за не се така да кажем, както се вижда на някакви модели. Хибридната система е абсолютно същата, с малката разлика, че тук самият автомобил позволява малко по-голяма батерия, не е 12,4-12,2. Но по автономия пробива е идентичен. И така, технологията за безопасност по кола на шофиране ви казва, че това, което в случая пак това е Driver Assistant с това система за автономно шофиране ниво 2. Помага пътуването на дълги разстояния, възможно най-добър начин, но с контрола на задачи. Системата е единствено, която тук не виждам от C5X, това е за напречния трафик. И за мъртвия главата не е с удължена дистанция. Тук работи само с сензорите за паркиране. Но като градски автомобил по тази кола имаме автоматично паркиране, т.е. полуавтоматично, защото вие трябва да задвижите колата, волана се в системата. В това отношение нямаме промяна в предишния модел. Хибридната версия е същата, просто акумулатор е по-голям, защото е възможно. Аз така си го обяснявам. Всичките предимства, които имаме на C5X са и за този автомобил.
MyCitroen приложението съответно предлага всички функции. Може да планирате и през приложението да разлие компютър да сложим зареждане, ориентирано спиране и съответните плюсове по отношение на програмата на транспорт. Електрическия режим. 0% шум, емисии, вибрации, стрес, без компромиси. Въобще всички плюсове се запазват, добавяме просто новата индивидуалност и така. В отношение на размерите няма разлика. Може би най-оптималната за сегмента, между оси едно от най-големите, вътрешно пространство, багажник, но все пак компактно до 450. Ами, това бих приключил моето изложение, за да може да ми остане време за шофиране, за тестване и за споделяне. Двигателите само споменах, те са бензин, 30 конски сили, ръчна и автоматична трансмисия. Хибрида 225, който тук се споменава, а от Degeneri 180. По-малка батерия, по-малко по-слаб двигател или по-ниска цена. Двигател, с който ще опитам да замени премия вече 180 конски сили бензин. С това идеалният семейен автомобил, бих казали повечето хора, за нас. SUV с гъвкавост и пространство на миниван. Много време отдели на плагин хибридите и на новите бензинови двигатели, но всъщност не спомена екзотиката, за която си мечтаят много българи. Аз карах C5 Aircross дизел, който ми достави безумно удоволствие. Върнах се назад. Така, за щастие. Това ще кажа. И затова напомням, че като казваш двигателите, не го пропусна, а всъщност той може би едва ли ще е интересен и може би продължава да бъде интересен. Значи ще има, защото вече има индикация, че хората се плашат от дизела, защото слушат, че ще го забранат. Слушат, това не е едно така, другото, което е разликата в цената не е малко. Рано или късно ще се случи. Сега ако видите цените на горивата, ще видите, че имате една хубава разлика. Едно време нямаше разлика бензин дизел. Или поне беше нищожно. Но всичко е психология. Ще видим. Тук с колетата това ни е радваме да видят. Между другото, бензиновите двигатели са доста ефективни, когато за разлика с това забелязвам, когато са гали педала. Тоест, в повечето случаи вие не ползвате тази мощност, вие го ограничавате. Това е принцип на разлика. Дизел давате малко гориво, той се усвоява, а бензина, за да работи с малка мощност, вие трябва да го пречите. Това е основно принцип на разлика между двата двигатели. И просто при тези модели на двигатели, по-мъничък с турбо, се работи доста по-ефективно при тези занижени режими. Това е, като се прибави стоп-старт системата, горе-долу в средата на другата година, даже малко по-рано, при този модел ще въведат и малък хибрид варианта с 20 конски сили, колко се спомня на електрически мотор, ще трябва още по-ефективен и ще видим. Всичко е въпрос на сравнение. Както при хибрида показах, вноска плюс разходи, просто трябва да е възможно най-приемна, най-ниска и най-приемна за частното лице, защото толкова плюсове не се изразяват пари, виждаме. Но това ще е първият модел с малък хибрид системата, която за първ път идва при нас и ще го опитам да видим какви ще са разлики. 136 конски сили, 7 степени трансмисия. За момента работим с IC на 8 степени.
ме сравняваме с най-скъпите варианти. Супер. Много програма. Няма повече въпроси. Колко е вечерта?